Медитация, прегръщане на сянката, измеряване на духовното его. Настрой се, седни или легни удобно. Затвори очи. Постави ръце върху сърцето или корема си, както го усетиш. Поеми бавно дълбок дъх. Задръж за 1, 2, 3, 4 и изпусни бавно с дълбока въздишка. Повтори още 2 пъти. А сега отпусни ръце с дланите нагоре. Това е пространство на дълбока нежност. Тук няма добро и лошо. Няма грешка, няма нужда да се доказваш. Само да бъдеш. Да си позволиш да се видиш такава, каквато си. Всеки дъх отпускаш. Всяко издишване се връщаш тук, в тялото, в сърцето, в дома си. Почувствай как тялото ти лежи или седи. Усети допира с повърхността. Земята под теб те държи. Ти си част от нея. Повтаряй мислено или на глас. Имам право да съществувам. Имам право да бъда тук. Моето човешко е свещено. Всяко издишване се представя как тежестта отива надолу в земята, която те обича безусловно. Сега се представи, че в теб има една стая. В нея живее твоята сянка. Всичко, което си отхвърлила, скрила, засрамила. Почукай на вратата. Почакай. Вратата се отваря. И там е тя, твоята сянка. Как изглежда? Може би гневна или тъжна, плашена, а може би е твое отражение. Приближи се и кажи: виждам те. Не те отхвърлям. Искам да те разбера. Седни до нея. Слушай какво иска да ти каже. Подай й ръка. Почувствай допира. Почувствай, че тя също е част от светлината. Сега се представи друга фигура. Твоята светлина. Онази, която винаги се стреми да бъде добра, духовна, съвършена. Тя също е уморена. Прегърни я. Кажи: не е нужно да се доказваш. Не е нужно да бъдеш на другите. Просто бъди с мен. Истинска. Виж как и двете, твоята сянка и твоето духовно его, се сливат и влизат обратно в теб. Стават част от цялото. Постави отново ръка на сърцето. Почувствай как в теб има цялост, светлина и тъмнина, сила и ранимост. Ти си човешка и божествена. Ти си достатъчна. Приемам се такава, каквато съм. Обичам се напълно. И днес избирам да бъда с мен.
Когато си готова, започни бавно да раздвижваш ръцете и краката си. Отвори бавно очи. Ако пожелаеш, можеш да останеш още мъничко в тишина. Благодаря ти, че премина през това с мен.